Преди 5 години ви разказахме за откъснатото от света село Периловец, през което минава третокласен път от републиканската пътна мрежа. Тогава хората настояваха през нашия ефир държавата да се намеси и да ги свърже отново с цивилизацията. Достъп до селото. Ние не искаме настилка с претенции, маркировки, пътни знаци и така нататък. Просто нормален достъп до населеното място. Не е далече на 35 км от областния град Видин. Години наред обаче молбите им остават нечути. Чуда се как тия къде са на държавна работа, къде трябва да отговарят за нас. Те са наши хора, които трябва ние да кажем какво трябва да правят. Днес отново жителите на забравеното от Бога село повдигат въпроса пред регионалният министър с надежда нещо да се промени. Имаме проект. Има. Да, и го започваме още тази година. Да. Октомври месец ще дойда да видим дали сме го приключили. Ще почерпиме тогава. Така, въпреки обещанията на министъра, хората го призоваха да посети селото, за да види с очите си как живеят. Той пък от своя страна прие предизвикателството. Имах предварителна информация, че пътя е много зле. Но и най-силната ми фантазия не можеше да нарисува това, по което минаваме. Това не е основен ремонт, това е прокарване на нов път. Разбирате ли защо е това недоверие изобщо в системата в България? Да, недоверието във властта, да си го кажем направо, идва от това, че в София, в канцелариите, сред чиновници, сред документация, ние не винаги успяваме да вникнем в проблемите на обикновения човек. Министър Караджов обеща до края на годината ремонт на инфарктните участъци, за които обаче има проектна готовност, а тези, за които няма, да бъдат ремонтирани до година. Караджов е категоричен, че необновен път в Северозапада няма да остане.